Доктор Цветан Ценков, кандидатите за общински съветници от коалиция Преображение за Видин и симпатизанти организираха масов колопоход под мотото "Да излекуваме и преобразим Видин". Стартът бе даден тази сутрин в 9 часа от предизборния щаб на коалицията. Маршрутът на колопохода премина през целия град, като започна от улица Екзарх Йосиф I, премина през всички важни артерии на града и завърши пред търговския център на Видин. Доктор Ценков, каква е целта на днешното мероприятие? Целта на днешното мероприятие, независимо че е дъждовен ден, но това е на хубава поличба, е, че ние ще се бориме за чист и екологичен, хубав зелен Видин, за млад Видин и разбира се, днес е дена на пешеходците, така че аз поздравявам всички мои съграждани, а цялата тая група зад мен показва, че сме мощни и че искаме да помогнем на Видин, да го излекуваме. Току-що приключи колопохода, организиран от доктор Ценков и коалиция Преображение за Видин. Защо подкрепяте кандидатурата му? Значи аз имам огромното желание да живея в чист град и искам моя кмет да се грижи както за настоящето, така да има ясна визия и за бъдещето. Затова и подкрепям доктор Ценков, защото една от основните му точки в програмата е Видин да се превърне в зелен и чист град на България. И ще го подкрепя на следващите избори, като гласувам за него. Вие защо подкрепяте кандидатурата на доктор Ценков? Обичам Видин, искам да живея и да се развивам професионално тук. Искам кмет с ясна визия за бъдещето на младите хора. Вярвам в него и на 23 октомври ще го подкрепя с бюлетина номер 22 за преображението на Видин. Победихме! На 23 с бюлетина номер 22 ще победим и ще изчистим и Видин ще стане млад и зелен.